Здравей, YouTube, аз съм GoGamer и днес ще играя. Що мълчиш? Опа. Ти щеш да ме уби, омага. Те, прицел си слака, идвам тук. Така, къде е две? Тук е едно. Едно е бъгнато и заради някак. Питай ти него. Да, то спиш прифа. Умря ли? Не. Аз съм закът курва. Един хвърли на едно момиче меч. Охо. Ау! И една кирка и хвърли даже. Ама се взех. Аз знам какво иска Ще я хвърля в портала. И тя ще играе. Сигурно е бил теремето и Диана с други скинове. То злови риба в портала. И хвърли въдицата. Или хвърли аз пък лек. Ей, дай още айта ми. Айта ми. Ей, Терми, дай ми айта ми. Ей, айран. О, броня. Той... Тя отива до мен. Здрави, майка ти. Хвърлям стръгва. Това е мраз. Олимпус намери да учи. Какво? Аз умях А чай хвърлям глупости в портала. Ома лагна. Не можеш да местиш, познах ли? Да. Мазохист са. Добре, аз хвърлям... Не мога да падам. Аз хвърлям нещо и те скачат да го вземат всякъде. Те скачат да го вземат. Абе, не пръжо ли бе? Ти къде си? Тука? Хайде. Чакай. Ули, пържули! Иха. 3, 2, 1, дай. Сьоне, заби. Я скача. Ми някъде. Пак ли тука? Не е честно. Гадно. Под тебе какой? Дърво. Не бе, какъв е? Има лава до... Има лава, има дърво, има и пажени. Същото е моето. Я скачам. Аз не те виждам. Къде? Ти си в моята игра. Хиксик Obscure Gamer, нали? Да. Все сме наблизко някъде, значи. В една игра сме. Аз не мога да видя. Аз намерих един мазохист. Бал. Лев на оре. Оре. Нека ми пуши цигара. Стига бе, Нидо. Злати коинс. Не. Ади, няма да ни пускам. Сериозно ли? Чакай малко. Кой ти е? Глава ли какой? Имам си глава. Кога? Пути сега на Хикс Ангелс Хикс. Вълча ли? И то доста. Сериозно няма да шипа на това. То би ще си я взема. Няма, аз си я сложа. Тя пак ще пазника убия. Не, няма. Аз съм си я сложа. Мага, причам на някакъв педерас. Все едно от устата ми излиза нещо. Не гори. Гориш ли бе? Изгасна. Няма. Не, изгасна. Мага, тук е имал винаги таен чест е бахти, аз не знам. Винаги има. Аз тук знаех то са долу по дървата! Чакай, сега ще се моля. Кучи си. Благодаря ти, кучи си. Ще ма пазиш от война. Той е в родната пустиня. Стига бе. Омага! Бак ти лага имам. Аз нямам. Стоят на една крачка пред мен и има хлопа. Не! Ти гориш ли? Не, някакъв ме стреля. Ко бе? Кой искаш бе? Да паднеш ли? Ти надирах. Аре мри бе. Много съм грив. Платочен съм слагал обикновено. Падни лавата. Така. Бягай!
с глава, нали? Точно ме събори. Ще направя една стена тук. Ай, събори ме сега. Айде бе, имам лек бе. Искаш ли лега? Искаш да го изядеш? Имам лек бе, а? Яш лега. Не! Много съм тъп. Реально. Да, сериозно, пак е се отново съм тук и започвам да... Не, паднах! Пулса дойна. Чакай малко сега. Влизам от две... Падам като... Айде последна игра, в която аз ще бия. Айде, къде си? Аз паднах. Аз лепнах. Аз влизам без тебе. Чакай малко да е. Нагъл. 3, 2... Чакай. Мога да пусна. Чакай, има. Добре. На 3. 1, 2, 300. Уху! И влязох. Ще взема този. О, мага, ти си бе. Аз в друга игра. Ти къде си? В друга игра съм. Влязох първи. Айде. Аз къде? Какво правим от тебе? Ама аз съм в друга игра, бе. Каква? В друга игра, бе, на Skywars си, аз съм в друга. Ти си влязал 8 или 7, аз влязох първи в моята игра. Ама че в какъв баланс? По средата ми снежно. О, мага. Ми в друга съм, бе. Лепто ще влизаш, чуй ме. Добре, ще използвам видео, като се съберат хора в моята игра. 2, 1, до 8. Така. Нищо не съм казал да си помисли, съм казал нещо с К. Ама да си помисли. Иха, Фребиц. Диамантен меч. Този пък как се е качил там, бе, този преварен, майката си. Дай ще ли, майка. Напишете в коментарите, искате ли още да снимам с него. Да! Тай си дай, ще почна да снимам отново в моята игра. По-готини клипове! Мечтай си! Ти си неща. Ти пък сте с Ford Racing 3. Ford Racing 3 вече няма такава поредица. Благодаря ти, слава Богу. Сега почти никой вече не играе. Хей, Гая! Айде. Най-много това ме играе. Той е играл като малко. Като бях малък, Сега какво си? Като ома, бе. Селско. Ти пък да седеш книфа, бе. Искам да взема този чест. Изкочи и се напика. Ако чувате майка ми и сестра ми... Не се чуват! Да, но... Защото майка ми вика на сестра ми... Луда. Спри се, бе! Само ми с... Падна ли? Да. И това беше от мен. Абонирайте се за NetCoBG, за мен. За него не.